Депутатите заседават извънредно. Държавният бюджет влиза на първо четене в пленарната зала. Какво предвижда рамката и започна ли заседанието, ще разберем от Камелия Колева, която следи работата на депутатите днес. Ками, здравей! Здравей, Хриси! Точно в 13 часа трябваше да започне днешното извънредно заседание на депутатите и в този час те още се събират в пленарната зала, така че предполагам, че това ще се случи буквално до минута-две. Иначе тази сутрин се проведе извънредно заседание на бюджетната комисия, на което беше прието след около 3 часа дебати, беше прието и бюджета на Държавното обществено осигуряване на следващата година. Накратко да кажем и какво предвижда той. Заложените приходи в него са малко над 24 милиарда лева. Предвидено е повишаване на минималната работна заплата, както увеличение на максималния осигурителен праг на 3750 лева. Повишава се и минималната пенсия, като леко напрежение в комисията породи предложението на опозицията, което беше отхвърлено, а именно обезщетението за втората година на майчинството приравни с минималната работна заплата. Иначе без промяна остава минималното обезщетение за безработица от 18 лева на ден. Иначе днес, след броени минути, депутатите трябва да разгледат и големия бюджет, финансовата рамка за следващата година. Накратко, той предвижда дефицит от 3%, 3% инфлация от 4,8%, ръст на брутния вътрешен продукт от 3,2%. Над 1 милиард са предвидени повече за здраве, 82 милиона са предвидени и за нови социални политики на общините. Разходите, заложени в бюджета за 2024 година, с 6,2 милиона повече от приходите, като този бюджет търпи критики от коалиционните партньори в лицето на ГЕРБ и ДПС, като те декларираха, че той ще бъде подкрепен на първо четене, но между двете четения ще има редакция на голяма част от текстовете. Информация на Камелия Колева от Народното събрание. Благодарим ти.